Здравейте, аз съм Шадоу Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод PWR. Преди да започна, искам да ви напомня, че в ZoneBG има Gaming Madness и може да намерите търсената от вас игра или периферия с до 70% намаление. Освен това, ако използвате промокода PACTAGAME, ще получите допълнителни 3% бонус. И искам да ви кажа, ако поръчвате нещо, да побързате, понеже Gaming Madness се свършва след 3 дни. И що за чудо! Аз съм Педо! Ама... За жалост няма толкова много хора, а картата е огромна. Така, все пак ще дам всичко от себе си. 4, 3, 2, 1, едно момиченце зад мен видях. Ела тук, сладурче, къде си? Ще те изям. Ето го. О, къде отиваш? Айде, приключи. Така, 1-0 за мен. Сега тези тук трябва да спипам. Опа, двойка. Моля те, фана тук долу. Не мога. Добре, свлече се. Малко ме подцени. Ела тук, бе, момиче. Няма да се измъкнеш. Shadow BG, ти си BG, съжалявам, пич, обаче... Трябваше да те мина и теб. Охо. Идвам на пиратката. Хей, пиратке. Аха, ти там се качваш. Добре. Така. Къде изчезна, бе? А, тука си. Ей, малчо, ела тук, сладур. Еми, той сам се хвърли, какво да го правя. Оу, я вижте горе. Това е като двоен чизбургер. Така, елате, дами. Насам, не се срамувайте. Оп, едната минах през нея и умря. Оп, оп, съкръщавам, малко съкръщавам. Какво мислиш, ще се измъкнеш, така ли? И предния така си мислеше. Ела, ела. О, настигам те. Оп, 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 оп. Айде, де, вече те пипам. Оп, хапнах те тук. Така. Колко останаха? Убил съм 7, остават 7. Леле, много бе. Имам 2 минути. Добре. Включваме турбомод. Ето го това, момиченце. Айде, айде. Хелоу. Ела тук, ела тук, ела, ела. А, как си измъкна, бе? Чакай, добре, че не скочи. Така, приключих и с теб. Сега имаше един на кораба и доста момичета горе, така че качвам се при тях. Охо, те сами решиха да слязат долу при мен. Ей, колко ме обичат само. Ела тук, бе, ела тук, бе. Ей, дръбосък, ще умреш, ще умреш. Няма да се измъкнеш. Как да ти се не види, как ме бала мосва само. Опайде, приключи. Тук някой крие ли се? Ноуп. Долу няма да слизам, понеже ако сляза, то цялото време ще свърши. Олеле, как са умряли тук. Тази е горе на това. Нали знаеш, че аз мога да скача там. Така... Ела сега тук. Ах, да му се не види, бе, паднах. Охо. Това момиче само реши да скочи. Обаче няма да ми остане време. Ех, да му се не види, бе... Ела, ела, не! Прецакаме. Пу! Все пак успях да направя цели 9 убийства, което не е никак зле в сравнение с другото педо, което е направил 5, почти двойно повече от него. Тук и педото най-накрая реши да се покаже, някъде се криеше в дълбините преди. А, не бутай, ей, лошо педо! Вандал такъв! После ти ще плащаш! Охо, ето го! Мечо пух, ела тука. Той не ни вижда. Съсредоточил се върху това момиче и... Оу... Това беше гадничко. Давай, бягай, бягай! Леле! И тебе ли те свърши, бе? Ама вие много лесно се давате. Ааа, прецакате, тъпа мечка. Мечо, тука не може да се качиш. Чакайте да бягаме, защото сега ще се качи и ще стане лошо. Аха, идва за мен така. А, what? Ето че и другото педо вече е на свобода. Този път ще гледам да не умирам толкова дебилно. Не знам как изобщо му позволих да ме убие толкова лесно, ама ето че се случи. Така, ей, малчо, знаеш, че аз съм като теб. Този маник ми даде 20 points. Лов за теб. И освен това, аз съм със същия скин в момента като теб и сега осъзнам, че камерата е някъде тук във въздуха извън тялото ни, понеже
Аз трябва да съм нисък колкото теб и реално да виждам ето на това ниво, обаче играта не мисли така. О, перото ще става пират или капитан на кораба. Какво се опитваш да направиш? Твърде си дебел! Гравитацията те привлича! Няма как да скочиш до там. Ей, слон! Слиза от там, бе! Мале, гледайте провал номер 2. Айде! 3, 2, 1! А, качи се, бе! Браво! Ама този пич сега ще се упражнява ли? Или ще дойде да ни убива? Той за Тарзан ли се мисли? Не го знам какво се опитва да направи. Ама, така като гледам, няма да му се получи скоро. О, вижте го! Педо е господ! Всички на колене пред него, хайде покланяйте се! Ето че, новото педи се раздвижи и то няма да се кълчи на пилона като предното, а ще тръгне след нас да ни изяжда. Чакайте сега. Трябва да внимавам. Така. Аз съм агент 007. Никой не ме вижда. Дори педото, защото съм плътно зад него. Така. Опа, видяме. Рън! О, нинджа! Добре, тръгна след другият. Май се запътил към мен. Ей, това не трябваше да го правя. Така. Хоп. Измамих ли те? Ха-ха, да! О, не. Той се запътил към корабът. Паднах без да искам. Няма що. Перото изчезна. Това не ми харесва. Мразят да ме изненадват. Опа, зад мене. Така. Добре, че го видях леко с периферията. Той мен ли преследва? Или да му се не види, бе? Не. Или да? Ама гони ме! Педото обаче не иска да ме убие, понеже е българин и ме познава. Пичове, искам да ви кажа, че ако ме засечете да играя и влезете и сте педо, моля ви се, не ме жалете, а напротив, погнете ме само мен, гонете ме до края, за да видим дали ще успея да се измъкна. Що за късмет? Отново българин е педо! Сега се е запътил към това момиче, което, опа, помислих чафака, но уви не е. Давай, давай, тръгна към нас. Аз ще вървя след него, за да гледам какво прави. Опа, няма що. Не го оцелих, такова голямо блокче. Оп, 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 оп. И ето че най-накрая ме гонят като хората. Погна ме, давай момче, хвани ме. Ама всъщност не, хем искам да ме хванеш, хем не искам. Дръси шапката. Чакайте нагоре, нагоре. Бързо, защото на мене стамината ми е ограничена и то доста. И не трябва да си правя толкова базици. Хоп. Дали още е след мен? Малко почивка. Така. И да. Нагоре, нагоре. Не, ме не ми го влачи от тук, бе. Нямам стамина. Нула. О, не. Ще ме хване. О. Прескочи го. Ама, продължава. Но стамина! Иии, уби ме! Нямах стамина да му се не види! Ето това искам! Да има екшън! Тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И вече гледахте, бай бай!